И какво става, хора? Как сте? Добре ли сте? Сигурно се почели от заглавието какво ще правим днеска. А именно днеска ще ви покажа как да си направите най-лесния капан за гълъби, който изобщо някога може да съществува. Така че, ако искате още такива видеа, лайк, сабскрайб, коментирайте и ми дайте съвети какво да правя. Ако сте гледали миналото ми видео за гълъбарника, да, знаете какво е. Ама 100% не сте го гледали, защото тук ще ми е нов канал и за това. Но, сега, за капана ви трябва един обикновен кашон. Аз нямах такъв, който отгоре да има повърхност, беше с капак и затова се наложи да го залепа с тиксо, да не се отваря. И да, и ви трябва някакво нощче, може и макетно нощче и ластик, един ластик. Не ме питайте, защото тук съм взел много, но не знам, на всеки случай. За така, първо ви трябва, ако сте с такъв кашон, обръщате го по този начин, именно за това да не пада и ето така почвате. Режете от тук, ето така най-отгоре, до доле, после от тази страна до доле, а тук отдоле не, защото трябва да не падат самата квадрата, който ще изрежем, а да стане ето така. Виждате. Но, за това се затвори така, не може както виждате, затова взимаме един ластик, два молива, защото взимаме този жълтия ластик, не знам какво говоря аз, и ето по този начин го пъхват. Ето така. Защото от тук трябва да изрежете една малка дупчица, ето тук. Е така, бучите с ножа, за да пъхнете ластика. След това взимате това и го слагате ето по този начин. Защо? Защото като ластика се дръпне натам, вижте, за да не може да се махне. Този молив му пречи да си иде обратно, за да се махне от дупката, но за вас може да си ползвате нещо по-тънко, за да ви проработя да се ползва молив, защото нямам друго. И от тук правите също една дупчица. Виждате ли е тук? Къде ми влиза ножа? След това взимаме ластика, пъхаме го вътре. Чакайте, че това е едно от най-гадните. Ох, това е много гадна част, която много ме мъчи. Така. А и това и се затваря като го дърпам. И да, ето, промушили сме го от тук, не мога да го покажа. По същия начин взимате молив и го пъхте вътре в ластика, да стане ето така, както виждате. И от тази страна, и от тази. Защото сега, като е така, виждате ластика как е и като го пусна, вижте какво става. Ето, това е механизма, с който работи. Пуснали го, затова ни трябваше ластика. Ластика може да намерите от всекъде в левчето, където не можете. Хранителните магазини не ги търсете, няма ги намерите, но все пак знаете в ластик. Надявам се да няма човек, който да не знае. Струват по едно левче, сигурно там и 50 лева. Ето. И ги продават по поне 30. И сега, взимате още един молив или пръчка, каквото искате. В случая аз молив ще използвам. Пъхате ето тук. Ето тук. Ето така го оставяте и тук правите една дупчица. Ето както виждате, за да може ето така да направи. И това сега го държи, както виждате, отворено. И ето ме пак съм тук, наложи се да спра на пауза клипа, за да намеря нещо, което тежи колкото гълъб. В случая с тия кърпички, което да кажа гълъба тежи повече, но кърпичките пак ще проработят, защото тежат сигурно една втора или половината на един гълъб. И сега, както сте го направили това, ето така трябва да ви изглежда. И сега, като примерно гълъбът идва, сложили сте тук жито или какво ли и го затваря. А в случая, както виждате, това се показва, защото е такова, са мокри кърпи, са дълги, а гълъбът ще се затвори цяло, както се мислите. Ето, пак повтаряме.
Ето, както видяхте, даже гълба няма как да не се затвори, защото той е тънък, краката са му тънки. И да, това е, той е тънък, не е толкова дебел колкото кърпата, просто дълъг колкото тази кърпа, това е краката му. И ето още един път повтарям, слагаме ето така и се затваря. Значи много добре и вижте как се преобръща. Видяхте ли? Он се преобръща и той няма шанс да го отвори това. Това просто е отдолу. Но понякога може да се случи по този начин, да се затвори нормално, но не, просто не ще бе. Сега ако там на... Не става както и да е, но няма както и да е. Просто така по-добрия вариант, защото той гълба няма как да отвори, да бие и да прави каквото и да е в капан и сте го хванали. Има сигурно хващането. Чайте пак. Ето. Ако по-лек гълба ще стане така. Ако по-тежък, просто така ще стане. Така че ако клипът ви е харесал, дайте един лайк, subscribe, напишете коментар дали е готино, дали съм ви помогнал. Надявам се да фанете не е готиния гълб, който желаете. И да, чайте пак да пробваме. И да, ето. И ако такова, и гълба, ако вътре, няма как да излезне пак, защото той няма да блъска, той ще се оплаши. Той няма да се оплаши. Гълбите, ако останат вътре затворени, те не са като хората да мислят и просто ще останат вътре затворени и ще чакат да излезат или просто ще стоят вътре. И да, ако се забавите някъде, ето аз съм от тук оправил едни дупки, за да мога да диша. И да, просто е много добре. А и от тия дупки тук също може да диша. Айде, още един път за финал на клипа. Да го направим. Ако искате още капани да ви казвам, давайте. Това е най-лесният. Ако не мога да направите, не знам. Просто е елементарно. Оп. И се затваря. Какво става тук, но това няма проблем. Така че хора, ако ви е харесал клипа, чао! И както казах, давайте ми съвети, защото искам да ви показвам още работи, ако искате гълби, но това е много лесен вариант. Мога да ви покажа малко по-труден вариант. Ако искате, лайк, subscribe и чао!